Здравейте, приятели, аз съм Лили. Преди да започнем клипа, бих искала да ви кажа извинете, че толкова много време не съм снимала, просто нямах време. Вие ме мързеше ли? Просто да се сещах, но какво да се прави? Днешният клип е с въпроси, които съм си записала в ето тази тетрадка. Те са точно 10 въпроса. Ще чета имената на хората, които са са ме питали тези въпроси. Така, нека да започвам. Първият въпрос е от Даяна Атанасова. На колко години си? Аз съм на 10 години и станах на толкова през декември, 8 декември. Следващият въпрос е от Александър Димитров. Кой клас си? Аз съм четвърти клас. Въпреки че трябваше да съм трети, но съм почнала училище една година по-рано. Трети въпрос. От Велислава Недялкова. Имаш ли домашен любимец? Не, нямам домашен любимец, но много би ми се искало. От Валентина Петрова. Какви са ти трите имена? Трите ми имена са Лилия Петрова. Две Петрова съм, защото баща ми се казва Петър и е Петров. Следващият е от Борис Валериев. Имаш ли гадже? Това е малко по-личен въпрос, ще отговоря да нямам гадже, понеже мисля, че все още съм твърде малка за обвързване. Надежда Панайотова ме пита. Кой ти е любимият предмет в училище? Моят любим предмет в училище е математика, понеже много обичам да смятам и ми е доста лесен за сега. Следващият въпрос е от Елза Калянова. Каква марка е телефон? Моят телефон е Huawei. Той е нещо като китайска марка май, но не съм сигурна. Но според мен върши много добра употреба. Когато искам да се снимам, малко му е тъмна камерата, но все пак върши такава работа, каквато и всеки телефон. Например, този телефон върши напълно същата работа като моят. Аз не бих сменил телефона, защото той ми харесва. Въпреки че много хора са ми казвали, защо си купила Huawei, защо не си купи Samsung, най-хубавата марка на света. Според мен не всеки Samsung е от най-хубавите, понеже някои Samsung много лесно се чупят. Следващият е от Атанас Сестриев, да го чета правил. В кой град живееш? Аз живея в град София. Бяха ми изпращали няколко хора същите въпроси и съм от София. Не ме питайте повече. Ако искате да ме питате някакви въпроси, първо гледайте в моите стари клипове за въпроси. И ако са ме питали този въпрос, не ме питайте. Или ако са ме питали, това ме питайте след около един месец, понеже тогава ще съм забравила, че сте ме питали. Следващо. От Валентин Василев. Знаеш ли руски? Не знам руски, но бих искала да се науча. Но не мисля, че би ми допаднало да уча руски, понеже не ми е много в стила и бих искала да уча английски, гръцки или турски. Следващият въпрос и последен е от Младен Денев. В коя държава живееш? Аз живея в България. Ако някой друг живее някъде другаде, много би ми било хубаво да ми кажете някои неща за себе си, да ми пишете във Facebook. Моят профил във Facebook е Лилия Петрова. Ако искате да ме питате нещо, ми пишете, изпращайте ми покани и аз ще ги приемам. Ако не ви приемам поканата поне един месец, направо ми пишете в Messenger, че ми гледате клиповете и така ще разбера, че сте някой, който ме гледа и че не сте някой непознат, който не се знае какво може да стане.
Благодаря, че гледахте моят клип за въпроси и отговори. Това ще е от мен днес и до скоро!